Във фолклорен празник се превърна благотворителният концерт, който се проведе в Плевен на централния площад Възраждане. Той се организира от два клуба за народни хора – Северняците от Плевен и Еремия от София. Повече от 400 танцьори показаха майсторството си, като представиха български народни хора от различни краища на страната. Целта на организаторите е да се съберат средства в подкрепа на деца от 6-те центрове за настаняване от семеен тип в Плевен. По време на концерта деца обикаляха с дарителски кутии, в които всеки можеше да подкрепи каузата. Всеки един човек поне един път в годината трябва да прави някакво дарение за някаква кауза. Няма значение за каква, защото това е една благородна мисия и, както казах, наличие, особено пък за такива деца, когато правиш едно дарение, то ти се връща така десетократно най-малко. Близо 3 часа танцорите от Плевен и София играха със сърце и душа. Веселиха публиката, която ги аплодираше след всяко изпълнение. Плевен показа, че има сърца. Добри сърца. Но освен Плевен, Еремия също. Браво на всички! Сумата, която събрахме, е 7600 лева и 23 стотинки. От двата клуба са категорични, че това няма да е последната благородна кауза, която ще ги обединява.